Точно така, Александър Томаш е при мен, треньора на Берое. Тежка загуба за неговия тим с 0 на 6 от ЦСКА. Защо се случи така, след като Берое спечели с 5 на 1 срещу Септември в предишния кръг? Ще разберем от самия треньор. Господин Томаш, защо стана така? Защо? Защото трудно е първо. След такъв резултат да се говори, веднага се анализира. Но футболистите не са виновни. Изцяло за този резултат вината е моя. Искахме да се надиграем в ЦСКА. Това е истината. Мисля, че нашия отбор игра едно полувреме за този матч. Само първо полувреме, където допуснахме 3 гола на контратаки. ЦСКА наистина са доста силни там и го знаехме. Но искахме да свирим часовниците си. Тук е момента да кажа, че времето за анализи е дошло. Трябва много реално да бъдем стъпили на земята и да знаем какво представляваме. Вижда се, че има много работа. И това, че понякога съм по-скоро романтик, отколкото прагматичен, днеска ни изигра лошо шега. Казах го и на футболисти. Ако има някой виновен, това съм аз и така да поема отговорността за това, което се случи, защото нито феновете, нито ръководството, нито футболистите заслужават такива мачове да свършат по този начин. Един огромен урок за мене, че понякога да играеш за резултат е важно. Надявам се да се получи от грешките си. Знаете ли какво ми прави впечатление при разговорите с вас? Когато Берое падне или не се представи добре, винаги поемате вината. Когато обаче тима печели, винаги казвате, футболистите извоюваха тази победа. Ми вижте, аз съм лицето. Човек съм, който не бяга от отговорности. Смело мога да застана пред всеки един човек да го гледам в очите и когато сгреша си го признавам. И искам да се поправям. Такъв е в живота. Така е в живота и трябва човек да се учи от грешките си. Но съм убеден, че видях днеска, може би в точния момент, че наистина ни трябва доста работа и от моя страна, и от на екипа, и от на футболистите, естествено. Защото за да се успее в спорта и в живота, сам нищо не мога да постигнеш. Трябва точните хора, да се работи много, да бъдеш отдаден, да искаш. Искам да се извиня на феновете на Берое, защото те наистина така видяха един отбор, който наистина мога да играе футбол, но се вижда, че сме колебли. Много работа, много работа. Не предстои. И все пак, вие работите добре в Берое, независимо от днешното поражение от ЦСКА. Каква е равносметката ви за това, което свършихте в тима от Стара Загора? Преминахте от Верея в Берое, където има доста по-големи очаквания. Ми, така се стекоха нещата, че до сега в треньорската ми кариера не съм успял да бера плодовете, да работя повечко време, да изградя стил и начин на игра. Знам, че е доста трудно, но така съм си избрал. Трудно ще се променя, но има мачове, в които може да е грозно, но е важно да спечелиш точки. Това научих днеска. Берое е марка. Берое е голям клуб в България, с 100 годишна история. Не заслужава по този начин. И пък казвам, вината е цяло моя и аз няма да се скрия. Добре, пожелавам ви да коригирате тези неточности по време на зимната пауза. Въпреки тази загуба, мисля, че Берое изнесе някои много хубави мачове под ръководството на Александър Томаш и това поражение не бива да охарактеризира изминалите кръгове от Първа лига, що се касае до представянето на Берое. Обратно към студиото.